Да проверим кога ще е край на света. Краят на света. Известно също като Великия ден на гнева му. Е маслена картина, нарисувана от британския художник Джон Мартин в периода 1951 до 1953 година. Според Франсис Кери, картината показва унищожението на Вавилон и на материалния свят от природните катаклизми. Тя е твор на набиращата сила в индустриализация, като се прави аналогия между метрополиса от 19 век и античния Вавилон. Други учени, като Уилям Фивър, вижда картината като срутването на Единбург. Чарлз Стъки е скептичен за връзката с Единбург. Според музея Тейт, на платното е изобразен отказ. Така. Суперкомпютър. Края на света ще настъпи до 25 години. Така пише според On Air България. Това е сайт. Така им пише на него. Края на човешката цивилизация ще настъпи между 2040 година и 2050 година. Апокалиптичната прогноза е дел на суперкомпютър World One, разработен през 1973 година за Римския клуб. Причините за този процес ще бъде влошаването на околната среда, глобалното затопляне, увеличените емисии на парникови газове и пренаселеността. Обосновава твърдението си World One. Изчисленията на машинния интелект показва, че до посочената дата нивото на замърсяване ще достигне граница, отвъд която животът на Земята ще стане невъзможен. Предвид сегашния темп на влошаване на ситуацията и нарастващия брой бедствия, тази перспектива е съвсем реална. Експертите предупреждават, че значителна част от човечеството може да измере поради липса на чиста вода, храна и въздух и че населението може да се върне към нивата на 19 век, дори ако се вземат мерки за намаляване на емисиите и контрол на раждаемостта. World One взема предвид много фактори и използва сложни алгоритми, което накара някои учени да се съгласят за заключенията му, информира сайт megavселena.bg.